така, предстои да видим две видео неща, между тях ще има, може би, малка пауза, много малка. А, само, че преди това искам да направя един анонс. Първи е, че Калин Георгиев е тук, автор на тези прекрасни фотографии, така че който иска, може да, така, да пита нещо за него, но така ли ще ги открием официално в неделя вече беше. Другият човек, който е тук е Юрий Марков, който ще закрие днес вечерта. Юрий, на какво ще свириш тази вечер? Ми на който потръгне. Все пак ориентировачно. Или духово, или струнно. Или духово, или струнно. Добре. Може и двете. Може би и двете. Така, Юрий е така, музикант от много години, свири на много интересни инструменти. Понеже Коси Ланджев, поради скорошното раждане на неговия там наследник. Момче ли, момиче? Момиче, наследница. Така, Юрий е тук, реагира веднага. Ще се радвам, ако останете да чуете неговите музикални импровизации, творения и така нататък. Той ще каже най-добре. Така, сега продължаваме с филма на Иван Ибаджиев, Ела Иване, който се казва Живот в мазето. Представи кратичко, да почнем да бъдем. Не съм накратко, за да не отнема време. Абсолютно. И да не говоря много глупости. Защо? Ами, филма е малко старичък, както се вижда в инфото. На 4 години. Сериозно? Да, почти колкото фестивал. Колкото един фестивал, на който присъства в момента. Да. Еми, по-скоро, ако имате въпроси, може да. Да, може би след това. Да. Добре, значи започваме с филма на Иван Ибаджиев, Иван Ибаджиев, Живот в мазето. Следва. Имате въпроси, добре. Да. След това нещо кажа на бъдето и това е. Окей. Тук живее най-напред в нашото мазе, живеех там в ъгъл. От 93-94 живея в мазето. 91-2 бех в Израел. Там работих като кул гранис. Дадох на жена ми пари за апартамента, купи го след развода. Свърши я парите, свърши и живота. В 96-та правих операция, па тук в мазето от пътна херния. Накрая стигнах до проблема да ходя в Гърция проси. И това го опитах. Работиш за това, що дух. Преди години надето на Йорданов Щеркано, Чичо Бояне, какво псува цял нощ? Викам, па познай от първия път. Знам, Сенка Зорка си псувал. Това е, като се нервирам и псувам по цял нощ. Може би и това е причината, че пиех. Подаде молба за развод. Даже накара големата ми дъщеря да дойде на делото, да говори глупости против мене.
баща ми ми посега с нож, това, онова, викаме, момиче, и аз се стегнил. Аз с нож на тебе, ако посегна, то какво става, викам, на другите? Разпъка се детето и излезнал в залата. Това е, че не може да се оправим да заживеем на стари години. 62 години съм. Почвам 63. Да се разболеем. Няма кой ми подаде една чаша вода. Никой не се интересува. Ако знаят, че работя, на аванс и на заплата ще ме чакат. Тук отвън да им дам пари. Ама сега, като не работя, никой не идва. Сина ми е в Испания 4-5 години. Не го интересува и да попита как съм и що съм. Ми отгледах три деца. Две щерки и един син. Всеки вика дай, обаче питат ли ме откъде. Така че го карам до де съм жив. А и тук няма кой да ме намери, освен като замеричам и ме изядат плъховете, че ме намерят. Ти кажеш, войник, е това гълбицата ми. И повечето седех в место с бетоловото до разлук. А тук с братовчета сме се снимали в место. 7 години бих в железници. Това в Израел ли? В Израел на Червено море. Само че това са хотелите. Това е пустинята. Тук имаше овце, ама не са излезнали. А това сме изстроили ние тия блокчета. Те са двоетажни блокчета. Това съм тук на крана. Е тия блокове строим, къде ти ги показах. Това микрофон съм в квартирата на град Жерот. А, така ме снимават, я. Матка, ясно. Я не мога да лепим, че пеят. Тук са все пияни. Аз съм от средата, тук един приятел и то румънеца. Тук съм се напил като свиня. И тия са все пияни. Тук говоря по телефона с жена ми. Тук съм в Айлат на Червено море. Тук съм па с един приятел, а с то той готвеше уши. И тук съм па пиян. Това е рейсът.
в град Бершева, къде правим три блока. 11 етажни и он е шефът доволен милионер. И ни заведен на там. Тук е един колега и той кърмис. Тъй тога съм настъпил в радиокасетофона. За тази снимка да сте пред храма на Исус Христос, това вярваш, че той съществува? Аз си вярвам само в Исус Христос, в друг не вярвам. Не, не, заключи. Да, ще е без затвор. Какво да се молиш? Вземах си там документи за хаджия и него го открадна. Всичко изпокрадва. Маймуните. Колко искаш, а? Имам оттатък още у мазето, в другото мазе. Кои са вашите опасения заради ниските температури? Той ми е подарък от приятел. Няма стъкло. Бог го прости. Ни каза ах, ни ох. Стоянчо. Лежим, четем вестници, книги и това. Какво мога да правя друго? А, това... Ескадрон. Ескадрон. Имам книги, ама всичко ми е ясно, тъд ясно. Само ги препрочитам. Това е ръки. Лук. Една глава. Немам зъби да я яде. Извадих. Боляхте или какво? И аз си ги изварих. Сам? Сам. Не да съм лекар. Не. Два зъба съм изваден от зъболекар. Другото аз съм си извадил. Болът претърпим малко болките, разклатим го и клещите навън. Как е, смисъл, откъде я намери там? В Гърция. Да, да, ама някой ти я даде ли какво? Не. Окопите. Това са императорите. И е подзлатено. 1 500 000 долара дават за такава монета. Ама... Сигурен си, че това е такава антика? Това е антика, действително.
Взема ли пенсия пред теб? Сигурно, ама една половина да отиде, малко ли са сметките. 700 лева сметки е гратис, човек. Една заплата не му стига за... само за сметките. А за ядене? Не, за ядене не те питат, ще ядеш ли или няма ли твоя работа. Плати ги, вика тук, иначе ще ти откачим всичко, не? Така го докара. Аз по-напред викам на жената, плащаш ток, наем. А тогава? Вода, парно. Ето, преди плащахме, ама... Ама вече е ефтино. Имаше и за ядене, сега като платиш ама едното... Ама няма да не останат пари. Няма, там борче. Взимам пари на заеми. Еми, то вече няма от кой, от кой да вземеш пари. Сега няма? Всеки няма. Що ми Иван вече са свършил парите и банката край? Тъде така вече, фалирахме ли това вече? Ами че фалираме? Не ще. Всекъде. Бойко не дава никой не, да не, има пари. Той ли не дава, ние ли не искаме, не знам. Абе, ние искаме, ама... Ние искаме, но само тук по цянката. Ама здравето, какво дое. Айде, ставай да ходиш. Да ходим и пием ръци. А? Ще ходим или дед? И аз мислях да го съблека. А не, духа ветър и... Ще настине. Дигай духата. Мама, пъш. Малко напече. Той не си иска, водичка. Не жаде, не жаде. Не, Бояне, стой с това. Опа. Как да го кажа по-нормално? Чето и просто не ми се живее. Сам човек за къде? Но никъде. За буклука. Къде да ода, какво да правя, бали му майката. Отчаял съм се от всекъде. Ни деца ме търсят, ни някой. Право съм откачил. Но празно не е било това, като си направил правителство, нали? Сега го правя на празно. Живота ми е извади жена от калта, тя ме завря в калта. Значи колко е лошо да създадеш един човек и после ти го тури. Да спатиш и да ти боли толкова, за да може да го почувстваш. Иначе никога не може да почувстваш. Ако не те боли